съжалявам, но не можах да таковам да ви покажа звука всъщност какво беше. Беше уникално нещо. И сега ще ви покажа всъщност двигателя на колата. Този двигател е разположен изцяло в цялата кола. Супер уникално нещо е. Само, че до сглобяването чух 400 болта ли бяха, 40 ли, точно не мога да ви кажа, но къде това нещо, което ви показвам, е супер уникално. Хора, да ви кажа, не виждам почти никаква пластмаса. Всичко е желязно. Какво е двигател? Просто е уникално. Ще ви покажа отгоре. Да видите как изглежда отгоре. Ето тук всъщност разглобен двигателя. Уникално нещо, просто 2, 4, 6, 16 клапана. Просто уникално. Къде е в бала? Яко е. Да, така ги имаше болтовете. Сега ще ви кажа точно колко болта е къде. 2, 4, 6, 8 свещи. 8 цилиндрово нещо си. Гледайте какво става. Болтове. Всичко е без. Нямам думи. Така са наредени болтовете. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Мисля, че са около 40. Накефих се доста. Струваше се удоволствието. Продължавам нататък. Тим да ви покажа още едно Бугати. Само, че Бугати от времето, може би, на Хитлер, просто е нещо уникално. Искам да ви покажа една джанта на Бугати. Отивам да я видим. Къде стигнахме? Кръста и половина. Вижте даже какво е прибори. Комплект на Бугати. Това за мен е музей, хора. Просто е уникално. И къде да ви кажа красавицата. Красавицата на този салон. И само искам да погледна информацията. Тази кола е 1933. Друга информация, просто погледнете.